поздрави за цялата компания, за неговата съпруга и за всички останали гости и за неговите три лъвчета. Ай, Зодиес! О, я се Иван из Гегилаба. Ай, лес кетрине чабинге. Спасибо, брат ми. Метрине чабинге, пенелу Иване на ман. Ай, меро мяге, живи на ман. Боби, грация, Бобиса. Я пусти малко машинките, брат ми. Серията, машинките, крановете. Грандовете, грандовете. Пицерията ме хвана, казиното започна да дава. А сараме мизерия, пенело Иване, ама, ама. Грандовете, грандовете. Додет не бана всички камбани, няма да спра да играя. О, бомбо. Грандовете. Азардама е мизерия, пенело Иване, а опо. Лизам в казиното и започвам да палева чипа, започвам да играя. Малко са. Пенело Иване, а дали казарама е мизерия, или казарема е мизерия. О, бомбо, мама. Пусти, let's go. Пусти грандовете, грандовете. Пускай. Сега машинките. Безплатните. Я шаме. О, я са Иванес Генаман. Пиу. Ака я рядка пия во Иване. Еди моса ка пия ма пенела. Тай ка келава. О, я са Иване. Я са мо брал. Рага, рага, рабабаба.